Кашляйте храна. Здравейте хора, аз съм Игнат и добре дошли в мой канал. Днес ще ви покажа как да си приготвите страхотен, вкусен и уникален султан кебаб с телешко месо. Нека започнем. Необходимите продукти за 4 порции са 8 броя корица баница, 500 грама телешко месо, една глава лук, 1 брой патладжан, около 200 грама трябва да тежи, една супена лъжица доматено пюре, 200 грама грах, една чайна лъжичка червен пипер, една втора чайна лъжичка мащерка, смелян черен пипер на вкус. Сваряваме граха за около 15-20 минути максимум на пара. Патладжан се бели. И се реже на малки купчета. Посолява се и се оставя да се махне горчивия сок за 15-20 минути. Изплаква се и се посушава. За онези, които не ги мързи да приготвят мариновано телешко месо, ще ви кажа рецептата. Използвайте 700 грама телешко месо от бут, плешка или врат, което ви е удобно. Месото се транжира и почесто отсипите много старателно, изцяло ръчно и се нарязва на късове и се пълни още докато е свежо и сурово. В буркани или в някакъв съд, соса, който пуска е от неговия собствен. Овкусява се само с 11 грама сол на килограм месо, което е под минимума, за да се запази вкусовите му качества. Сложете между 3-4 зърна черен пипер и дафинов лист и го оставете да се маринува за 10 часа. А за онези, които ги мрази, да направят това, просто си купете буркан бил телешко месо. Лука се нарязва наситно. В дълбок тиган или в тенджера наливаме олио и се загрява. Слага се в патладжана и се пържи около 5 минути максимум, като се разбърква и се изважда и оставя на страна. В същия съд се слагаме маслото върху лука, който се пържи и след 3-4 минути пържене се поръсва с червен пипер и доматено пюре. Посолява се малко с една щика сол, прибавяме сварения грах, мащерката, черния пипер и маринованото телешко месо. Приготвяме бешамеловия сос, като в една малка тенджера разтопяваме маслото и запържваме брашното за около 30-40 секунди, докато стане златисто. Изсипваме цялото количество студено прясно мляко и студено на готварска сметана и при непрекъснато бъркане с тел се оставя да завира. Докато тогава се посолява и се оставя настрани. Като стане готов бешамела, имам предвид. В купичка с вместимост между 300-400 мл се слагат 2 кори за баница. В тях поставяме 1/4 от сместа за султан кебаба. Покриват се краищата и кората се обръща на маслена тава за печене. Така се приготвя кебаба
и с останалите кори. Приготвените порции кебаб се слагат в тава за печене. С бешамеловия сос се залива кебаба и се пече в предварително загрята на 190 градуса фурна за 25 минути. Изважда се и се поръсва с настърган кашкавал. Запича се до златисто за още 7 минути най-максимум. Ами това беше клипа, надявам се да ви хареса този клип. Ако ви хареса, дайте по едно палче нагоре, споделяйте видеото в социалните мрежи и не забравяйте да се абонирате на моя канал, като натискате бутона абониране и натиснете камбаната, за да получавате всички известия за новите ми клипове. Също така можете да споделите този клип с вашите приятели, като по този начин ги карате да се абонирате на моя канал, ако им хареса съдържанието.